Здравейте, зрители! Днеска предаваме на животика от Калцион Фрай. Калцион Фрай, това е едно модерно предаване, което се излъчва по всичките кабеларки на целия свят. Ето, сега ще ви дам един пример как се иде Илен. Отивате на нивата, взимате един кол и чакате да дойде Илена. Като дойде Илена, го шибвате тъй, централно, като очелото малко. Директно очелото. После, взимате Илена и го носите окъщи. Заливате го с топла вода да кабардяса. Като кабардяса Илена, взимате нож и му обелвате козината. После козината я накисвате и тя да кабардяса. Отделно. Взимате 3 картофа, 2 чушки червени. Също взимате малко сол. Слагате целия Илен от тенджерата. Отгоре сложите картофите, малко поръсвате с паприките и слагате малко вода. После бъркате Илена постоянно да загори. И след това слагате отгоре малко оливо. И на бутилка. После още малко бъркате Илена, ама котлона да е на 4. Не е на повече. Нито на 3, нито на 5. На 4 трябва да е котлона. Бъркате Илена. После Илена е готов. Взимате малко от Илена, сипвате си и малко така, ето на зъба го слагате, ето и малко го и идете Илена. И после вече няма Илена.